кафе. Цялата седмица посвещаваме на любовта. Днес започнахме с Оскарите. Няма как. Минахме през диамантите, които надявам се много момичета да получат на Свети Валентин. Продължаваме. Много хубави срещи ни чакат. Рафи е цяла седмица с нас. Благодаря ти за това. Много благодаря за поканата. Много благодаря. Ще е удоволствие за мен да съм тази седмица. За мен ще е огромно. Виж сега, понеже не искам да имаш никакви оплаквания повече от нас. Погледни ние в какви чаши пием кафе. Виж, ти предния път каза, че почти никога не пиеш кафе при нас. Заповядай. Надявам се, ще е пълни много пъти през деня, да е достатъчно и да има шанс да се напиеш на кафе тая седмица. А, така. Хайде, на кафе. Ето, това е на кафе. Нали? Така се вече започва да бъде много любовно украсено. Тази тема ще присъства през цялата седмица, защото в петък е 14 февруари. Едни празнуваме Трифон Зарезан, други празнуват Свети Валентин. Двете неща могат и да се преплетат чудесно. Ох, да. И в тази връзка ми попада една много хубава инициатива на Facebook групата People of Sofia. Вихрен Георгиев седи зад нея, страхотен фотограф, дълги години вече улавя лицата на столицата. И сега е направил една много хубава инициатива, а именно в тази седмица, който дари един шоколад, може да получи страхотен кадър от него, който да бъде публикуван в страницата и след това да го получи и за собствени нужди. Защо трябва да подари шоколад? Защото събраните шоколади ще бъдат дарени на хора, които живеят на улицата по обективни причини и съответно те също ще могат да усетят любовта, топлината и милия жест. Нещо, което със сигурност е много хубаво. Така че, хора, един шоколад, страхотен кадър. На мен ми изглежда като много добра оферта. Поздравявам го, Вихрен, за тая инициатива. И тук има много интересни теми, които може да извадим от това нещо. А именно за това как се променя градската ни среда. Как един малък жест може да ти стопли душата и макар да тялото да е попремръзнало малко, отвътре да загрееш. Нали? Все такива неща, но виждам, че вие мълчите, така че... Аз съм съгласна с теб и съм сред хората, които харесват промяната на градската среда, особено центъра. Харесвам и когато и различни музиканти изпълняват някакви неща на улицата. Харесват ми малките заведеници, които започнаха да се появяват артистични, къде с джаз, къде с някакви други неща. Организират се, знаеш, и много литературни четения, представяне на стихосбирки. Аз мисля, че столицата придобива европейски вид и не бива да бъдем толкова скептични и негативни и да търсим единствено не, че няма някъде несполуки и в ремонти, и в строежи. Но като цяло София става модерен град. Виждате колко се увеличава брой на чужденците. Аз непрекъснато чувам чуждестранна реч напоследък, когато се движа по улица. Факт, че всеки ден сме в този град и всеки ден, как да кажа, сме в непрекъсната връзка с него, това не ни дава възможността да видим, че наистина този град се променя и то към добро. Абсолютно. И по принцип не само за София, а за цялата ни страна, надявам се. Хубаво е всеки да споделя, когато има добри впечатления от нещо и било то сложно. Аз с изкуство имам много добър пример и това е с танцовата среда. Не знам дали сте обърнали внимание, но в момента танцовата среда в България изключително добре се развива във всички направления. Не говорим само за съвременните танци, които имаме състезания от години. Говоря за най-вече за тези модерните хип-хоп танците, уличните танци, където идват преподаватели от световно ниво и преподават в България. И веднага да, искам да кажа, това е чудесно, което казваш, но се сещам за нещо друго, че за първи път мисля, че от 64-та година няма да има балетен конкурс във Варна. За първи път. Да. Това е, да не знам, един от малкото балетни... Балетен конкурс. И ако има хора, които като ни гледат, имат възможност да помогнат спонсори, по някакъв начин, направете го, моля ви. Това не е заради спонсори? Заради финансови средства. Обикновено фестивал се организира такъв конкурс. Това е международен въобще. Между другото, нищо чудно сега, ако ни гледат някой да помогне, защото ми прави впечатление, че не само градската среда в София и в другите градове се променя, но и хората се променят. Те стават много социално ангажирани, всякакви хора, не само популярните, но и другите хора, всички се включват в най-различни инициативи и се опитват да помогнат с каквото могат. Честно казано, виждам доста засилено да се случва това, което не е било през другите години и това много ме радва. Дали наистина се променя чак толкова или просто има вече друго лице? Защото ако се върнем към миналото, пазарите, чершията, стъргалото са били основните места, на които са се случвали въобще целият градски живот.
живот, култура по-късно, суарета, вечеринки, читалища, вариетета. Да. Сега може би просто много повече излиза изкуството на улицата, много по-видими стават нещата, но достига пак, до повече като че ли... хора заради социалните мрежи, заради телевизията. Да, да, но говорим за градската среда, за културата и изкуството в градската среда, да, а не то, за средствата. Това е малко, неизбежно, е. То е неизбежно да е било по-друго, примерно 20-те години, 30-те години, да, когато да е било много силно, когато наистина литературни салони, точно, на чай, така, на да сладки, чете се, обсъждат се важни въпроси. Прекрасното кафе срещу военния клуб, което срещу... е за съжаление да, съборено. Да, да. Сега е друго времето. Айде, но и в заведенията има мода, като казваш това кафе. Има ли цял комунизъм, хора, който ни е спрял развитието на културата в начина, по който сме били тръгнали да се развиваме. Да, абсолютно, да, да. И след това сме почнали от нулата и в момента сме били свикнали. Ами да, но е било... Не бива да отричаме това, което е било. Да, но държавата е наливала много пари в артистите. Да, не е лошо. Хубаво е било, но в един момент, когато тя пък тотално изчезне... Да, но... Еми да, преминаването от социализъм, нашия вид в капитализъм, понякога е труден и болезнен за много хора. Да, но искам да кажа, че наистина сме имали забележителни постижения, дори този балетен конкурс, където се явяват хора от световни величия. Да, да. Той съществува от 64-та година и дори се нарича Балканска олимпиада, толкова високо ниво. Да. Така че не всичко трябва да бъде зачерпва. Да, да, да. Предлагам да останем на културна вълна и да видим следващото видео. Той е с един музикант, много популярен, много готин. Става въпрос за Свилен Ноев от Остава, вокалиста. И ето Юли вече, да, представя неговото парче, но той ще поговори за една много-много любопитна тема, между другото, която съм сигурна, че всички тук ни вълнува много. Дали е срамно да сгрешиш понякога и как се справяш с този срам, когато ти се случи това нещо? Нека да чуем. Приятно ми е да се срещна с Свилен. Винаги, като имаш среща с вокалист на група, е Свиленото става. Нали? Въпреки, че ти направи самостоятелен албум, но срещата ни е по повод новата ви песен с Остава, Саботаж. Пееш за Ако спра да контролирам любовта. Ти контролираш ли любовта, Свилене? Много обичам да измислям текстове, които не дават много решения, просто задават повече въпроси. И понеже мисля, че съвременните хора сме много объркани, изключително не знаем какво искаме в съвременния свят, реших да напиша един текст, който да показва това, което хората, които са около мен, живеят. Много се чудих дали не е много сложно, защото в изречението на припева се пеят две отрицателни неща. Опитам да спра да контролирам любовта, дали е саботаж. И питах Невена, моята жена, хората дали ще го разберат. Напоследък музиката става все по-елементарна и по-елементарна. И си викам, бе, без това ни смятат за депресари, меланхолични и сега ще ни помислят и за елитарни. А ние сме селендури, не? Ти си просто селендур. Аз съм от Габровския край, да. Има една много хубава българска приказка да станем заразил. Страхуваш ли се да станеш заразил? Ами не. Не правя чак такива лоши неща, че страхувам. Най-много си забравя текста на някой концерт. Ако срещнеш президента, какво искаш да му кажеш, Свилене? Президента, ако го срещна, искам да му изпея нашата песен Президент и да го видя как кофе е. Скоро видях във Фейсбук на твое интервю, в което казваш, че малкият Свилен те учи на дипломация. Аз знам, че дядо му е дипломат, бащата на Невена. Дипломацията предава ли се така от поколение на поколение? Аз мисля, че той е взел от дядо си това точно да балансира настроенията. Когато има някакво напрежение, много ги успокоява. Да. А нито аз, нито Невена сме чак такива хора, но малкия ни вкарва на... веднага ни връща на земята. Значи можем да пратим малкия Свилен на среща с президента. Една жена, която чистеше в нашата кооперация, каза, че един ден нашия син ще стане президент. И аз много се смях тогава, но гледам, че върви доста добре и може да стане политик, защото говори много, много балансирано, така не обижда хората, внимателен е. Точно като политиците. Също така прочетох в едно интервю за теб, казваш, че си бил много притеснен и притеснителен, но с годините алкохолът започнал да помага. Защо така алкохола успява да разчупи някак притеснителният Свилен? Това е абсолютна грешка, между другото, на младия човек. И като бяхме много млади, на 20 години аз почнах да правя някаква кариера с Остава.
и не знаех как да се държа пред хората. Умирах от срама, ама направо умирах. Исках да избягам. И от друга страна пък егото ми казва, ти имаш най-хубавия глас и пееш най-хубавите песни. Стой тук и пей. И начина да стоя без да избягам, реших, че ако пием алкохол, аз не съм го решил, аз всички го решавахме. И че ще станат по-леки нещата, абсолютни глупости. Всичко може да стане без алкохол, но отне ни някакво време да го разберем. Ти много романтични текстове пишеш. Мъж, който празнува празника на любовта ли си? Да, аз съм човек, който обича много празниците. Най-романтичният жест, който си правил за Невена тогава на 14 февруари? Надявам се, най-големият жест, който съм направил е първо, че предложих да се оженим. И второ, това, че имаме страхотно дете. Иначе всички материални неща са окей, но това, което остава, най-важното е семейството да е стабилно и да имаш дете, което расте здраво и усмихнато. Абсолютно. Да лекуваш срама с алкохол. Интересно, може би това е свързано с... Това въпрос към Рафи, като е излизал за първи път на сцената. Случвало ли ти се да се срамуваш, да се притесняваш, да пинеш едно, за да преодолееш? До ден днешен случва понякога да имам притеснение. А и винаги съм смятал, че ако човек не изпитва поне малко напрежение и малко така стрес, изобщо не е за работа, изобщо не му пука за това нещо. Да. Но пък аз ще ти кажа честно, никога, аз никога в живота си, дори на обед, преди спектакъл или преди репетиция, не съм се докосвал до грам алкохол. Никога. Абе, аз и след спектакъл и след репетиция, да, би могло, но преди никога. Да. Преди 5 години и нещо ще имам премиера на първата ми книга. Страшно много хора са се събрали. Честно ви казвам, така се гипсирах, че прекалих малко. И после беше много приятно такова, чета някакви работи, леко се поклащам, леко такова. Хората приеха, че това е просто някаква театрална поза, роля, нали? Ми се бяха подкосили краката. Но това са първите стъпки, когато нали, повече опипваш почвата. След това... Аз не бих казала, че алкохола помага по някакъв начин, когато участвам в театралната трупа. Става сценично притеснение, говорим. А иначе по принцип... Алкохола според мен изобщо не помага за сценичното притеснение. Точно това исках да кажа за сценичното притеснение, че когато ми се е случвало да излизам на сцена като част от театралната трупа, в която бях, си имах начин по който да преодолявам първоначалния срам и ужас. Научавах всичко в началото на изус, ама абсолютно на изус, защото знаех, че в момента, в който изляза на сцената, тук всичко изчезва. Вие нали играете нещо, което така ли е, че знаете на изус или не? Не е задължително да знаеш абсолютно всичко на изус. В театъра често можеш да импровизираш, така че ми се е случвало дори в монолози да импровизирам, но в първите секунди... Ти драматург си станала, бе, в първите секунди наистина ти не помниш абсолютно нищо. И най-важното нещо е да знаеш абсолютно всичко наизуст. Всяка една думичка, всяко едно нещо. Да, защото мозъка не работи. Точно така. Автоматично излизаш и докато се отпуснеш... И спяваш си. Да. Аз искам малко да излезем от сценичните изяви, защото тук не всички хора имат сценични изяви. Аз мисля във връзка с тези две чувства. Срам и страх. Не мисли, че те винаги са негативни. Нали хората казват да имаш страх от Бога и да имаш срам от хората? Аз не искам да имам страх от Бога. Мисля, че... Ма защо? Искам да обичам. Ти си даваш сметка, че ако извършиш някакво... Ако престъпиш някакви нравствени и морални норми, това не е добре. И не смятам, че и срама е лошо нещо. Мен ме е срам да пея, затова не пея. Срам е да рисувам, обаче вие ме подкокоросвате. Защото казвате, че това е забавно и рисувам. Срам е също така. Примерно, тук гледахме едно видео миналата седмица, ми примерно меше ме е срам в офиса да работя гола. Нали от това ме е срам? Срам е също така, че мога да се изложа, да се издъня, да не знам нещо, което е толкова елементарно, че е непростим. Срам ме от това нещо. И не мисли, че е лошо пък да те е срам. Не да те обсеби това чувство, но да изпитваш свян, да имаш някакви... Свян и срам е различно нещо. Почти едно и също. Най-много ме е срам, когато проявявам невежество. Да, срам е. Тогава това наистина е... Как да кажа? Това наистина е... Е, добре, това съм го забелязала, знам при теб. Нали си даваш сметка, че човек не може да знае всичко? Да, обаче, като има нещо, което е много, как да кажа, основно. Примерно, като говорите за някаква книга, която е изключително подана и всеки един я чел, а ти, идиота, не си я чел,
и в един момент иде да се завреш последната дупка, защото какво ти костваше да го направиш в този момент? Да, за такива неща може би да, но иначе мен пък ми е много странно за хората, които не могат да признаят, когато нещо не знаят или вечно, аз по друг начин го разбрах. О, това ли, вие не ме разбрахте или нещо, а не кажеш, просто обърках се или не знам, не го знам. Буквално преди малко сега, точно това казах, преди малко казах, че Елтън Джон не е взимал грами, Анди ме поправи, взимал е грами. Но това е, случва се. Разбира се. Аз се спомням Стефан Данаилов в първите, когато беше новата система за гласуване в парламента. И той беше объркал, беше гласувал точно това, което не трябва. Питах, господин Данаилов, какво стане той? Ми обърках се. Ма най-нормално. Не знам как е някаква нова система. Защото ако носеше този комплекс себе си, щеш да кажеш, аз нямах предвид грами, някаква друга музикална. Исках да кажа това, просто не знам, що съм казал грами. Докато, Анди, най-нормалното. Миналата седмица, като казах, че Сидни Платие е жена. Сега се цяла седмица си посипва главата с пепел. Сега да се извиним на всички. А ти не се ли шегуваш, бе, Анди? Да. Сега, колеги, погледнете, така трябва да си признаваме каквото не знаем. Вижте тази.